Здравейте! Сега при мен е почетният председател на ВМРО Красимир Каракачанов, който трябва да нанесе съкрушителния удар върху събитията, които се случиха с Северна Македония в последните няколко дни. Здравейте, господин Каракачанов. Но ще ми разрешите първоначално с Петко Русанов от ВМРО Стара Загора да поговорим. Той, знаете, че пострада... Да, разбира, това беше една от жертвите на глупавата българска политика, която всъщност като инструмент на глупавата българска политика се оказаха скопските власти. Но нека да чуем го. Нека да го чуем. Той отива самостоятелно там. Не е в някаква организирана група с хора на ВМРО. Здравейте, господин Русанов. Здравейте. Здравейте, Светослава. Кажете ми, дали първо сте добре? Чува се добре. Чува се добре. Кажете, добре ли се чувствате? Вече след случилото се. Ами, Светослава, как да ти кажа, след като се върнах и вече се отпуснах от това напрежение, утре ще ходя на съдебна медицина, свидетелство, боли ме страшно много гърба. Имам бал от налаганията, които ми въздействаха македонските полицаи в граничния пункт Девет Баир. Няма да разказвам какво се случи отпред. Прекалено много видеа се показаха. Видеята се показаха... Какво стана, когато ни грабнаха вътре. Да, вътре какво стана? Вътре какво стана? Като ви хванаха вътре. Значи, желанието си да потърся сметка на македонските полицаи за нашия сънародник, който беше вкаран вътре, без да усетя, бях грабнат вътре, при което коридора те се струпаха всички и започнаха да ми налагат по гърба. След което бе избукана стая, където Дриан Асенов бяхме накарани да се съблечем и бяхме основно проверени. Хубаво е, че телефона ми не беше у мен, защото това е първото, заради което питаха. Защото тя ги беше подразила, че бях си имал македонски българи, който работи в Ария и не му се дава възможност да работи. Това видео ще излезе наяве, утре ще получа телефона си. Благодаря на Цветелин Бонин, че ми е запазил телефона. След което ми бяха сложени белезници отзад и бях накаран да се изправя с гръб към някакъв шкаф. Като бях продължиха да ме удрят където сварят, при което аз поисках връзка с българския посланник, при което ми беше отказано и получих шамар от началника на граничния пункт. Подчертавам, началника на граничния пункт получих шамар, където ми беше отказано. Така седях няколко часа, при което ми преуша и се наложи да ми сменят положението, в което бях. След това дойде някаква буквално бясна сержантка ли каква беше, защото ми се развика да мълча по простата причина, че ми даде документ, който ни беше вярно, беше написано, че ми се прочетели правата. Аз отказах, като им казах, че нещо, което не е вярно, аз няма да подпиша, което ги биси допълнително. И още един документ ми дадоха, който разбрах, че искат да си оправдаят своите действия, което ми написах, че не съм съгласен с написаното. След няколко часа очакване с белезници на ръце, бяхме транспортирани като, ако мога да кръга на шегата да се изразя, като най-големите наркотрафиканти на Балканите, с полицейска камионетка до съда в Крила Паланка, където по бързата процедура бяхме осъдени на 3 години за 3 години черен печат и по 900 евро, не по 900, а по 300 евро, извинявам се, по 300 евро глоба за техните прекършоци. Аз точно не мога да го такава. След като глобата беше платена... Кой плати глобата за теб? Ние през това време... Сега тук ще е реклама на друга политическа партия, която, как да ви кажа, сме в остро противоборство, но
ще спомена нещо, което е тя бъдеща моя публикация. Член на Възраждане, член на ВМРО и член на Атака в лицето на Адриан Асенов се събрахме на едно място, но се държахме като българи наистина. Сега, каквото и да е правил Ангел Георгиев. Ангел Георгиев направи всичко възможно глобата да бъде платена. И докато чакахме парите да дойдат, пак като първите престъпници на Балканите, целият полицейски участък на Крива Паланка беше мобилизиран да ни пази. И ние влязохме в системата на Република Македония, като бяха ни взети пръстови отпечатъци и бяхме най-подробно разпитвани за семейства и тем подобни, което, честно казано, после като се успокоихме, навява на мисълта, че не е изключено някакви провокации от тях, защото първо на хода на съда в Крива Паланка ни чакаха от сърбоманската Инпотекс, които се опитаха да ни направят пак провокации. Разбирам от участието ми в коридор 8, където Атанас, борещия от македонска страна, Атанас Величков ми посочи, че СИТЕО 5 са публикували видео, което са ми сложили думата цигани, което съм обиждал полицаите, което не е вярно, категорично не е вярно. Аз може да изглеждам малко по-емоционален, но на видеята, които се циркулирали, но често казано, не съм си позволил, значи казвам го пред всички, не съм си позволил да обиждам с нищо македонските полицаи. Точно и това исках да те попитам, дали по някакъв начин ти ги предизвика с каквото и да било. Освен, че си започнал да Светослава, снимаш. Значи, Светослава, имаш там един полицай, който ще му изкарам образа. Постоянно се опитваше да ни провокира с едно видео, където беше записал Симо от Безпартиен, където той го каза за циганите и постоянно ми го пускаше да се опитва да ни провокира, но слава Богу запазих мълчание. Този полицай знаеше предварително всичко. Знаеше каква ще бъде нашата присъда. Разбрах от реакциите на полицаите, че много те ме познават. Аз съм администратор на блога Прозани Инфо, т.е. Старозагорски проект, блог на ВМРО Стара Загора с фейсбук групи, с няколко фейсбук групи. Разбрах, че много добре ме познават и вече като се размисля, не искам да си вдигам акциите, искам да бъда разбран правилно, имам чувството, че бях набелязан. Бях набелязан именно заради острата ми реакция на побоя над Християн Пендиков, заради дейността на блога, защото той се занимава с българите навън. И просто се е търсело повод аз да бъда посветван, ари така се каже, да ни ползвам груба дума, да бъда посветван. Тук ще спомена и нещо друго. Моите приятели, тук ще изразя лична си благодарност към почетния председател на ВМРО Красимир Каракачанов, не за нещо друго, а защото разбрах, че Траян Тотев от Русе, след като е разбрал по сигнал на Зарко Димовски от копия, че съм задържан, го е намерил и господин Каракачанов е обещал да направи всичко възможно да бъда измъкнат от Македония. Но просто така се получи, че много бързо ни освободиха. Но все пак ще използвам повода да му благодаря. Аз се убедих, че не съм сам, че съм българин и че цяла България е зад нас. Каквото и да днес чета разни глупави коментари за това, което се случи. Но България е на всичко и аз вярвам в българите. И от съпричастността на всички, когато се отворих, когато се върнах по живо, поздравя в 11 часа в България, след като ни освободиха 1 часа на сутрин на 5 януари. Аз съм горд, че съм българин и вярвам в българите, че ние можем да бъдем общност. Само ще кажа това и спирам да не ви отнема много време. Ако се счита обида, че когато се ядосах и казах на полицаите, вие знаете ли кое е 11-та пехотна македонска дивизия и кое е Македоно-Одринското опълчение, и ако разровя
половината от вашите дядовци сигурно са се били в това опълчение за България и за Македония. Казали сте им го, казали сте им го. Че моя прадед... Да, казали сте им го, да. Всичко сте им казали. Ако това е... Да, и другото, което им казах, че моя прадядо Генчо се казва, той е от село Димитриево Черпанско, вечна му памет, той е от тези черпански полкове, които са умрели на завоя на Черна при атаката на англофранците, когато е умрял до 60-70% от призивните от този край. Моя дядо Генчо, прадядо Генчо е умрял на завоя на Черна за свободата на тия катунари. Сега вече могат да ги убият, дяволите ще ги вземат. За свободата на тия катунари и на България. България на всичко. Това мога да кажа само. Гордеят съм българин. Благодаря ви. И това никой го е казал. Никой не ми го пише пред мен. Просто е чисто емоционална реакция, защото вече, как да ти кажа, Светослава, напрежение вътре се освобождава, защото единственото, което да кажа, че ми страх, беше ми страх, защото тия зверове там, зверове да ти се нахвърлят отгоре и постоянно да те удрят, ами за страх се е дяло да го вземе сега. Няма какво да го крием. И аз съм жив човек. Бува всички българи, които си изразиха подкрепата и за тяхната съпричастност. Много ти благодаря. Много ти благодаря, че направи това усилие да се включиш при нас, въпреки че нямаш телефон, така че едва успяхме да се свържим. Но това е уникално интервю, защото никой друг не е успял с теб да направи такова видео емоционално интервю. Благодаря ти. Отново ще бъдем във връзка. Обещавам и ние сме на разположение за всичко, което ти правиш. Благодаря. Господин Каракачанов, сякаш отново се освобождаваме от някакво иго-робство, сякаш пак почваме военни някакви въстания. Някой в България и след освобождението от турско робство продължават да са в робство. Някои български граждани, а и голяма част от българските политици. В робството на собствените си страхове и комплекси за малоценност, робството да изпълняваш чужда воля. По конкретната тема Македония. А други, като Петко Русанов или като те три момчета, няма значение, той много правилно каза тук, няма значение кой от коя партия е. Един е бил от Възраждане, другия е бил от ВМРО, третия е от Атака. Това са трима българи, които няма нужда да ги делим по партии. Трима българи, които станаха жертва на агресията на скопските власти, агресия породена от българските политици. Защото ако цялата тази, да използвам малко по-възпитани думи, цялата тази агресия, която беше възпитана в Македония десетилетия наред, се дължи на беззъбата и непоследователна българска държавна политика след 1944 година. Първо, когато комунистическите власти в България, за да угодят на Сталин и на Тито, приеха, че има някаква отделна македонска нация, не само се съгласиха да се откажат от българите във Вардарска Македония, но се съгласиха и българите в Пиринска Македония в България да бъдат поробвани от сръбски учители, които им проповядваха някакъв нов език и някакво ново национално съзнание. А сега едни български политици, които не ги заставя вече Сталин, този, как се казваше, баща на народите, както му викаха тогава, който можеше да ги прати и в лагер тогава, и ако не, комунисти ги оправдаваме до някаква степен, че все пак Сталин беше едно страшилище за държавите, завладени от Съветската армия 44-5 година, то днешните политици уж живееме в свободна държава. Уж сме членове, и то равноправни, на структури като НАТО и Европейския съюз. Но когато си роб по душа, ти си роб и като политик. И най-унизителното беше, когато на другия ден излязоха главните виновници за това, което се случи. Започвам ги поименно. И започвам с най-големия виновник от тях. Бойко Методиев Борисов, Кирил Петков, Христо Иванов, които започнаха да осъждат скопските ексцесии на 4 февруари. Борисов даже каза, че това е провал на българската дипломация. Това е негов личен провал.
Защото само преди една седмица неговия представител в парламента, как и беше името, тежката артилерия, Десислава Атанасова, каза, че ГЕРБ са архитекта на това да се премахне ветото от Македония. Нали, помните? Една седмица по-рано го каза. Нали, като се хваляха кой е по-евроатлантик. Тези пишмани евроатлантици, тези, както би ги нарекал Захари Стоянов със цветистия си език, казвам, както би ги нарекал той майкопродавци, пак казвам, Бойко Методиев Борисов, Христо Иванов и оне Кирчо, Кирил Петков. Тези са хората, които заедно с 170 души техни послушници в парламента миналата година приеха унизителния план Макрон и показаха на Скопие, че България е село без кучета, по което не само могат да лаят, но могат и да хапят. Карадая си го пишеме, Карадая и неговите ибрици в Европарламента, които писаха докладите и се опитваха да обясняват, че България е виновна за напрежението, въобще не го боря сметката. Да. Една етническа партия, аз от ДПС не очаквам да защитава българския национален интерес в Македония. Но български партии, които твърдят, че са български партии, и утре ще излязат на изборите и ще искат доверието на гражданите в името на България, нека хората знаят, че тези хора, така както продадоха българите в Македония, така както станаха причина за това унижение на 4 февруари, когато стотици българи стояха 5 часа на студа, а българската делегация беше поставена в унизителното положение да чака 4 часа за да сложи една китка на гроба на Гоце Делчев. Нека да покажем тази унизителна сцена на вътрешния българи, министър. И трима българи да бъдат бити, виновниците са тези трима лидери. Пак ги повтарям. Бойко Методиев Борисов, Кирил Петков и Христо Иванов. Тези хора, като видяха на другия ден какво става и видяха реакцията на българското общество, почнаха да се случат като влашки престилки, както казват хората, и да обясняват как те били за друго. Те осъждали скопските власти. Какво ги осъждаш, като ти ги поощряваш? Със своите действия, с обещанията и с това, което направихте, им показахте, че България е държава, която няма нужда да бъде уважавана. И затова, ако виждате какво се случи, след като България вдигна ветото, скопските власти станаха брутални, агресивни, още по-антибългарски и започна Пендаровски, който е известен в Македония преди да стане президент, тъй като е преподавател по научен комунизъм, е известен с прякора Стево Коминтерната. Стево Коминтерната започна да ни чете лекции по демокрация и ни обясни как македонската полиция действала като всяка друга европейска полиция. Това беше върха на всичко. Наглост. И слава Богу, че служебното правителство реагира, бих казал, прилично. Можеше да реагира и още по-твърдо. Само, че тези хубавци трябваше да кажат нещо много просто и ясно. Вето е един път завинаги, докато това в Скопие не приключи. Само, че те няма да го кажат, защото те не са български политици. Те се управляват от едно посолство в София и от няколко бюрократи в Брюксел. Това е. Обаче останах с впечатление, това само скоби, малки скоби и няма да... Предлагам за американците сега да не говорим, тъй като... Не, не говорим, аз съвсем ги споменал по имено, но като... вие ме разбрахте за кого говоря. Тъй като американската посланичка в Скопие специално ги свика там политичарите в Скопие да проведем заедно това честване. Херо Мустафа със сигурност не е била против и не им е наредил. По-скоро обратното, американците искат да ни съберат в този конкретен случай. Само, че американците, ако, примерно, не бях разговарял с тях 4 години, по тая тема, десетки разговори, и с двама американски посланници, и в Стейт департамента в Вашингтон, и с много други висши американски служители, ако не бях разговарял лично с тях, и не бях им обяснявал къде е проблема, езика на омразата, фалшификацията на историята, репресиите спрямо българите, които се чувстват българи в Македония. Ако не бях им давал документи, бих си помислил, че може би американците не знаят какво се случва и от една такава задокеанска наивност свършиха това, което свършиха. Напротив.
Те берат плодовете сега. Аз не мога, те берат плодовете, но те са виновни за това. Те и някои европейски държави, които без да се интересуват от българските аргументи, принудиха, да, мен не можаха да ме принудят, и правителство, в което аз участвах, не успяха да го принудят, но принудиха следващото правителство да клекне и да унижи целият български народ. При положение, че всичко това, за което се случва, аз съм ги предупреждавал, давал съм им нещата в писмен вид, давал съм им американски автори, които са писали по македонски въпрос. Включително между тях един американски конгресмен, нали, който е писал по тези работи. Американски професори, които са писали. И те няма как сега аз да приема, че те не са знаели. Не съм го дал на портиера в тяхното посолство. Дал съм го на посланниците им. Давал съм го на техни отговорни фактори. Те обаче, по навика на всички велики сили, защото няма значение дали се наричаш либерална демокрация или авторитарна държава. Няма значение дали си царска или съветска Русия. Или си кайзерова, хитлериска или демократична Германия. Или кралство Франция или република Франция в четвъртата, петата република. Великите сили имат свой менталитет и свои интереси. И когато те видят, че някъде, където имат свой интерес, техният събеседник, в конкретния случай България, е готова да поддаде, те стават още по-настоятелни и натискат още по-силно. Господин... И вината не е тяхна. Въпреки, че те са виновниците. Сега да ги оправдаваме за Берлинския конгрес. Как да ги оправдаваме? Като същите тези, които сега ни натискаха, разделиха българския народ на Берлинския конгрес на 5 части. И от тогава тръгна македонския въпрос. Ма тогава, ще кажете, били монархии. И Германия е била монархия, айде Франция бивша монархия вече, Австро-Унгария монархия, Русия монархия. Да, сега не са монархии, уж са едните демократични. Нали, уж са демократични. Политиката същата ли има? Разделя и владей. Прокарват своите собствени интереси, без да се интересуват от нашите чувства и от нашите интереси. И пак казвам, това не ги оправдава, но ние трябва да си вземем един голям урок. Само, че тези безлични наши политици, които изброявах, да не ги изброявам за четвърти път, безгръбначници, които се държат като магистралки, да не употребя другата дума, те никога няма да се научат, защото те по душа са слуги. Това са слуги по душа. Без сърце и без българска мисъл. Вие ги казахте в началото, роби. Не са се освободили още. Обаче сега, както говорите против американците... Аз не говоря против американците. Казвам просто всичко ясно. Случая за американското посолство. Утре и при друг американски президент, и при друг шеф на Европейската комисия, те ще се опитват да прокарват своите интереси. Нека да ви въпросът е дали ние имаме достоинство и сила да устояваме нашите интереси, както са го правили редица български държавници. Северномакедонските политици направиха списък преди честването с забрана на хора, защото, разбра се, че вие сте начело от ВМРО, защото сте обслужвали руски интереси и били сте заплаха по тая причина за сигурността на Северна Македония. Ето давам много прост отговор. Може някой да си помисли. Това са поредните каламбури и глупости на скопските политици. Ако аз обслужвах руските интереси, щях ли да се противопоставям на руско-съветското творение, наречено македонска нация? Не, нали? Пак мен да ме обвиняваш... Защо го казаха? Защо? Защо? Какво да кажат друго? Нали трябва да се оправдаят на Запад? В тази ситуация на война в Украина е много лесно всичко да се обяснява с Путин, лошите руснаци и руското влияние. Нали така? Много е лесно. Защото една част от западните политици също не мислят с главите си. Но това е друга тема. Но какво да кажат? О, извиняваме се. Ние сме продукт на съветско-комунистическата система в Югославия. Ние сме нация, която се гордее в Конституцията. Не е записано, че сме антифашистка нация. И че все още на герба на Македония има петолъчка. Как да се оправдаят? Естествено, тези, които са против македонската нация, против техните изтъпления и престъпления спрямо българите, тези, които са против това да налагат национална идентичност, крадейки българска история, е лесно да бъдат обявени за русофили или хора на Путин. Ама мен да ме обвиниш в това, няма как. Задавам ми другия въпрос. Добре,
Айде, кмета на Команово, един сърбо-комунист, се изказа по една от телевизиите и обяви, нали, колко съм бил лош, как съм бил най-лошия. Добре, задавам му въпроса. Само да ви кажа, че Весела Чернева го е вкарала в БНТ, така разбрах. Ми, тя какво съветничката друго, тя какво на друго Кирил да Петков. Направи? А Весела Чернева цел живот от кого се храни? Не се ли храни от соросоидните фондации? От тези грандове, които получиха тези 400 милиона последните 30 години, точно там се храни. И вие ми казвате, американците не знаели. Ми като не си знаел, пък виждаш какво правят твоите служители в България, ми уволни ги, бе. Прати ги на борсата да се научат на нещо друго. Само, че няма да ги пратят, защото са слуги, които им вършат работа. Но задам другия въпрос. Кмета на Команово или въобще македонските който политици... Който няма си място в БНТ всъщност. Да. Окей, свободна, ние сме свободна държава за разлика от тях, даже свободна до граници на слободия и анархия. Но това е друга тема. Нека да бъде където си иска. Само, че възниква въпросът, добре де, вие като нали, не сте последователи на съветския модел на македонска нация и се отричате от лошото авторитарно минало в Югославия, защо не реабилитирахте избитите без съд и присъда българи в Вардарска Македония след 44-та година. По-скоро убийствата масовите убийства, организирани масови убийства са на 5-6 януари 45-та година. Команово е един от градовете, в който бяха открити масови гробов, масов гроб. И там в този масов гроб, който са разстреляни и погребани като кучета 45 човека, това са лекари, инженери, учители, местни хора. Те не са дошли от Силистра. Той каза, че българската армия убила... Македонски комунисти. Македонски комунисти българската армия не е убила, защото не можело да ги намери, поради проста причина, че те добре се криели по чукарите. Но българската армия е воювала с разни сръбски или сръбско-комунистически партизански групи, които са нахлували от албанската част или от Сърбия и са нападали български военни обекти. Какво да ги направи българската армия? А ако сега, примерно, задавам въпроса, някаква група хора, без значение дали руски командоси или талибани от ИДИЛ нападнат американска военна част и ги убиват за окупатори. Всъщност американците в Ирак си бяха окупатори и в Сирия бяха окупатори. Все още са. Ако там бъдат нападнати от местни, как би реагирала американската армия и всяка друга армия? Би казала момчета, ето заставаме до страната да ни разстреляте удобно, а преди това ще й почерпиме кафе, или би отговорила на огъня с огън? Естествено, че би отговорила на силата с сила. Така че, какво казва кмета на Команово? Няма никакво значение. Фактите обаче са важни. А факта е, че след 45-та година, т.е. през 45-та година, на 5-6 януари, в 7-8 града на Македония, един от които е Команово, 45 души, цвета на интелигенцията, местни хора, някои от тях бивши войводи, като Кръстьо Лазаров, възрастен вече на 60 години по това време, който е воювал срещу, участва в Илинденското въстание, воювал срещу турския режим, воювал срещу сръбската окупация на Македония. Той и още 44 човека, общо 45 души, са разстреляни без съд и присъди и заровени извън града. Гроба им беше открит след 90-те години. Вие да сте чули същия този кмет, голям демократ и борец против комунизма и руското влияние, да е казал, бе, дайте поне един дървен кръст, тук да общината да направи дървен кръст за 20 лева. И да сложим едно цвете. Може да ги смятали за фашисти. Моля? Може за фашисти да се ги смятали. Те са техни съграждани. Ако се поразрови малко по-назад, както каза и Петко, ще се окаже, че може би неговия дядо е бил войник в българската армия. Или че неговия прадядо е бил арестуван било от сърбите, било от турците, като български комита. Както апропо, в една книга, която издадоха самите македонски власти преди 10-12 години, в която от турските архиви бяха извадили списъците на амнистираните осъдени въстанници от Илинденското въстание, като прегледахме внимателно, се оказа, че дядото на тогавашния македонски президент Кръсте Цървенковски, само че Червенков, а не Цървенковски, нали? По-сръбчено. Така. Е освободен като българин. Защото турските власти, които го освобождат от закора, от затвора, пишат име, презиме, фамилия. Пишат религия, пише източно православен. Пише от кое село е,
народност българин. Така че това е грозната история. Едни хора искат да лансират, и това е много популярно сега на Запад, един пълен абсурд. Отричане от историята или пренаписване на историята както е удобно, политически коректно, разбира се, трябва да бъде. И те развиват се едната теория. Ами да, дядо ми може да е бил българин, баба ми може да е била българка, баща ми и майка ми може да са били българи, ама аз съм македонец и мраза българите. Иначе мразиш майка си и баща си. Сега, моля ви, тъй като вие знам, че бързате, трябва да ви задам най-актуалните въпроси. Задайте ми. Преди честването, министъра на вътрешния работи, силов вице-премьер, вие също бяхте такъв, макар че е министър на отбраната, нали, и шефа на ДАНС отиват, нека да покажем кадрите на министър Демерджиев с Тево, този Оливер Спасовски, неговия колега, министър на вътрешните работи на Северна Македония, отиват да подготвят цялото това честване. Какво прави шефа на ДАНС там? Уговарят се и Спасовски обещава как ще бъде всичко проведено, за да има ред, как ще бъдат конвоирани българите, за да няма никакви провокации от двете страни. Разбира се, и си стискат ръцете на нивото на държавността и на сигурността. И на другия ден границата е затворена. Не е ли? Какво? Аз бих уволнила шефа на ДАНС. Много е, защо да го уволнявате шефа на ДАНС? Той какво е виновен, че скопските политици лъжат? Не са си свършили работата. Е, какво да направи ДАНС? ДАНС не може да арестува скопските политици в Скопие. Не са разбрали, че се готви това. Ами, ДАНС дълго време се занимаваше с други работи, а не с националната сигурност. Занимаваше се с това да следи този или онзи бизнесмен, да прочиства пътя за един бизнесмен, удряйки друг бизнесмен, да дебне неугодните политици, да им търси компромати. Но това е друга тема. Това е дълга друга тема. След това, но вината не Демерджиев е в... беше унизен последен така, да отиде едно от цвете да само, че Демерджиев честно прави и се държа достойно. Как и, тяхте и да постигнете центъра... вие? Нямаше ли да си тръгнете и да направите... Първо, да, просто да се обърнете и да си тръгнете. Първо, аз познавам менталитета. Това е грешката на българските политици. Те мислят, че с добри намерения в Скопие нещата се случват. Не е вярно. Аз, за разлика от сегашните и предишните политици, познавах много добре менталитета на скопските политици. Една голяма част от тях познавам лично. С някои от тях, включително със същия този негов колега и мой бивш колега Оливер Спасовски, сме пили ракия. И когато му излагаш фактите такива, те са вечерили, разбрали се. Да, и ние сме вечерили, само че ако на него могат да му разправят басни от 1001 нощ, нямаше как да стане това. Аз им разказвах приказките от историята, защото нали, те не ги знаеха. Но това е друга тема пак. Дълга тема. Те просто не са подготвени за този, как го каза Петко, катонарски менталитет. Много правилно, за да не използва етническо обидно наименование. Катонарски менталитет. На едни хора, които са готови днеска да опънат чергилата на каруците си в едно село, утре в друго, днеска вчера да бъдат югославяни, днеска да бъдат евроатлантици или поне да се правят на такива, докато имат изгода. Това е цялата работа. Ще ви дам един друг пример. Ми по мое време такива случки нямаше. Просто нямаше. Защо? Защото ние им се връзвах на номерата и им го казвах в прав текст. Това така, така и така. Няма да стане по друг начин. Какво щехте да направите на него? Да сте видяли по наше време, имаше ли съвместничество? Имаше. Ходихме с Екатерина Захариева заедно на гроба на Гоце Делчев. Подписахме договора в Скопие. След това ходихме на паметника на загиналите евреи през Втората световна война. След това сме ходили в Охрид. Струмица. Вече беше почти цялото правителство българско там. Да сте видяли подобно отношение тогава? Не. Тези хора... пак ще няма да употребявам етнически понятия, се държат като катонари. Когато видят, че някой може да му бръкнеш джоба, да го излъжеш и да го удариш в гърба, го правят. Когато знаят, че номера не минава, са послушни и респектирани. Това е извода. Надявам се, че илюзиите са излезли от главите на българските политици, защото няма никакво основание България да бъде обвинявана от когото и да било още по-малко от Скопие, че не е била коректна с тях. Напротив, ние първи ги признахме, финансова помощ сме им давали, оръжие сме им давали, вкарахме ги в НАТО, били сме им адвокат, включително руският президент Елцин призна Македония тук в София под давлението на българския тогавашен президент Желю Желев. И какво ли не, и какво ли не.
Така че те нямат основание да приказват каквото им дойде на къла. Могат да го приказват, когато видят срещу себе си хора, които не познават проблема и които им говорят с едни общо европейски клишета. Няма какво да се церемониме. Аз бях директен и им го казвах. Докато не сме нито учебниците по история. Докато не спре езика на омраза, ама да го видиме, че е спрял, а не да ни обещавате в бъдеще време. Докато не започне целият този процес на съвместно отбелязване на общи личности и събития от обща ни история, няма как да очаквате ние да кажем окей. И както виждате, никого не биеха тогава, защото знаеха, че България ще реагира жестоко. Просто щяха да наложат, да им бъде наложено вето в движение. Сега, нали виждате какво? Ами то плана Макрон беше хубав, ама то някакси не се получи. Не, ме, плана Макрон беше отстъпление от българския национален интерес. И то всички вие, върви, които го повтаряте, това сте национални предатели. Така, то както върви, всеки ден бият плана, по някого и все така, повече бият и накрая някого ще убият. Плана Макрон, който ние приехме, и 170 безродници, майкопродавци, както би казал Захари Стоянов, в парламента гласуваха за. Плана Макрон направи скопските политици нагли и се стигна до чупене на прозорци, палежи на клуб, стрелба по друг клуб и бой върху един македонски българин в Охрид и пребиване на трима български граждани преди няколко дни на границата. До това доведе компромиса на България. Тези сега, които обясняват как те утре след изборите ще вземат мерки, аз не им вярвам. Тези хора не един и два пъти лъгаха по темата Македония, не един и два пъти направиха компромиси и когато си роб по душа и предател по менталитет, не можеш да станеш българин. Това е истината. Сега ще пуснем телефона за зрители, а през това време един последен въпрос, защото вие трябва да си тръгвате. Нека да отворим телефоните. Кой защо попада в черните списъци? Как става това според вас? Те го казаха, тези, които не признават нашата национална идентичност. А как ги установяват, кои са? Те има такива, които следят. Това сме го говорили години наред. Писали сме материали, книги и така нататък по темата. И пред техни медии сме го казали, ние не го крием. Аз не казвам, че не признавам някакви хора да имат правото да се нарекат и етнически македонци. Техно право е. Но не могат да го правят, крадяйки и фалшифицирайки нашата история. Нали, ти, ако искаш, си бъди македонец, но кажи честно, както е записано в Конституцията. Вие сте антифашистка нация, създадена от 1944-1945 година нататъка, и нямате никакво основание, юридическо, историческо или морално, да претендирате върху историята на народа в цяла Македония, не само в Република Северна Македония, т.е. Вардарска Македония, върху неговата история, върху това, че той се е самоопределял като български. Ами нека да вземат знамената от Илинденското въстание, които са от районите на тяхна територия. Нека да вземат знамето на въстанието в Охрид. Ми то е бяло, зелено и червено. Кое да приказваме? Кого да, какви македонци, какъв Александър Македонски, какъв Тито и какви глупости? Само последно да ви попитам, следят ли ви, слушат ли ви? Ако го правят, го правят нашите служби. И съм почти убеден, че го правят. Защото го правеха и в годините, в които бях вицепремьер. По същата сигурност. Но неофициално, разбира се. Нека да го правят, могат да научат някои полезни неща. Но македонските служби следят моя профил, следят моите изяви. Много редовно го правят. И не само моите, на всичките засичат, кои български граждани са активни по тая тема. В интернет пространството водят дебати. Всички тези са на списък, вкарани са в компютъра. Дали? И както виждате, една голяма част от тези, които бяха решили да отидат, не ги пуснаха. Но имаше други, които са ги пуснали. Защо? Просто това са хора, които не са чак толкова активни, не са изразявали категорични мнения, тя ги пуснаха. Да, значи много добре знаят кой е тук. Естествено, че знаят. Лудба е силна. Силна е. Когато България е слаба, всеки може да е силен. Когато България е държава, извинявайте, ама няма как да стане. Благодаря ви. И аз ви благодаря. Тъй като вие настоявате да тръгнете, да ви освобождавам. Аз през това време ще си изкарам в компанията с зрителите. Слушам първия зрител. Алло. Може да станете, господин Каракачанов, ако решите, да. Слушам ви. Алло, здравейте, госпожо Рудолф. Станимир Гелемачев, Ивайлоград. Госпожо Рудолф, всичко това, което става в Република Северна Македония, е благодарение на Запада.
Запада в момента правят това, което на времето правяха Коминтерна и националните предатели. Защото те не защитават българските национални интереси, не защитават нашите българи в Република Северна Македония. Там те отделят много така време за правата на албанците в Северна Македония, за гагаузите, за татарите, за арманите, но никога за за българите. И в момента аз не мога да повярвам, че Запада върши това предателство. Просто съм потресен, госпожо Рудов. И нека всички наши така историци да не мълчат повече, а да вземат да казват истината, това, което става в нашата тъй наречена съседка, мълчи се за македонската кървава Коледа. И най-долното нещо, което извършвало от страна на България, че са предадени костите на Гоце Делчев на Македония. Това предателство, извършено от българската комунистическа партия и терористи, ще окажа влияние и до ден днешен. Всичко добро! Всичко добро! Аз извадих тази публикация, имаме време за още един зрител. Тази публикация, която вчера президента Румен Радев и вице-президента Илияна Йотова се снимаха храбро с Християн Пендиков, бития българин. И президента Радев срамежливо каза: ние няма да търпим в България, в Северна Македония да бият българи. Няма да го търпим. Браво, браво, господин президент. И как така няма да го търпите, като го търпите не само, но нищо не правите? Нито вие, нито вашето служебно правителство този път говори от себе си, защото господин Каракачанов ви похвали. Слушам следващия зрител. Добър ден. Следващия зрител е Янчева от Варна. Здравейте. Здравейте. Госпожо Рудов, ще си позволя да ви се противопоставя на мнението, че министър Демерджиев, вътрешния министър, е показал слабост, най-общо казано, да не ви цитирам. Да, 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 да. Той е предпочел низостта да изтърпи гаврата. Даже самоволно се е подложил на тая гавра и обида, за да покаже това, което ние правят нагледно. Какво трябваше да направи той? Да тръгне да се бие с тях. Казахте и по отношение на ДАНС, там служителя. Нямам друго обаче какво да добавя към това, което каза господин Гелимачев. Поздрави от мен, господин Гелимачев. А на Елена да кажа: нека да си припомни всичко, защото това, което каза господин Гелимачев, е живата, живата истина, която се скрива и до момента и от твоята любима Русия, бив Съветски съюз, Коминтер, който беше превзел като паразит цяла Източна Европа. Това, което се случва сега в Македония, е резултат от всичките уния събития. И докато народа не осъзнаеш, че тия, които след 89-та година, като кръвни идейни наследници на уния до тая дата, правят, няма да стане друго яче, няма да стане промяна. Затова след 20-на дни влизате в предизборна кампания или период и не знам какво си побърквам за от идиотизмите. Да, намерете си мястото, кой да влезе най-после в тази власт, за да въздаде ред и външен, ред. И вътрешен, защото да. България е страдала винаги от национални предатели. Много ви благодаря, госпожо Янчева. Приключваме предаването, а според мен трябва много по-голяма твърдост прямо Северна Македония. Само това ще кажа. Не разбират от добро. Не го разбират. Няма смисъл да се унижаваме по никакъв начин. Това е от мен едно просто лично мнение. Ако искате, утре ще говорим страхотно интересни неща. Първо за Стефан Стамболов, пожелание на нашите зрители. Първото предаване. А второто предаване ще говорим за политическото измерение на земетресението в Турция и в Сирия. Кой как реагира, защо реагира и не ли отново не сме ли свидетели на огромно евроатлантическо лицемерие. Благодаря ви.